таки. Филип, ну погоди ли? Да. Я го кажи. Ну, погоди. Не. Ну, Филип, не е погоди. А това какво е? Не, ну-ка, погоди. А как? Ну, погоди. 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 Не. Вижте какво има там. Сяда се в парка животни. И там. Казах тихо. Какво има там? Еленче? Виж как хубаво дъвче. Еленче ли има? И там има Нона Мелен. Я го снимай, Кос. Чакай. Ама на И там Нона Мелен има. Как дъвче, мама? Къде е Ленчето сега? Ще дойде ли при мама? Да. О, ето го. Ето го. Юху! Морков ще дадем ли? Има ли още? Да. А той още яде там. А, те са му дали тъкмо. Ето коте. Ама да не пищиш. Чакай да си позатворя малко, да няма Дай да пред държи. камерата. Айде. Ей, ба. Еха! Той още яде той. Той е заситена. Нашия Морков. Ами. Оп! Ей, даже ми каза мерси. Той е тича от другата страна. Мерси. Джим, внимавай от твоята страна едва. О, Така. Мия. о, Само красиви рога. Мия. о. Не. Знаеш какво е жестока стана? Милица, да не